Втората световна война. Най-унищожителният конфликт в човешката история. Над 60 милиона загинали. Цели градове изравнени с земята. Но как светът стигна до този ужас? В това видео ще разкажем за причините и за началото на войната. Всичко започва след края на Първата световна война. През 1919 година в двореца Версай е подписан Версайският мирен договор. Германия е обявена за виновна за войната. Наложени са огромни репарации, пари, които трябва да изплаща на победителите. Загубва важни територии, а армията й е почти унищожена. Немският народ приема това като национално унижение. Гневът, бедността и безработицата разтърсват страната. В този хаос се издига Адолф Хитлер. Със своите пламенни речи и обещания за Велика Германия, той печели доверието на народа. Под ръководството на Хитлер, Германия започва отново да се въоръжава, в нарушение на Версайския договор. Нацизмът проповядва национализъм, расизъм и култ към силата. Не само Германия следва агресивен курс. Италия, водена от Бенито Мусолини, завладява Етиопия. Япония атакува Китай. Международната общност не реагира твърдо. В този климат на напрежение и безнаказаност светът върви към нова война. 1 септември 1939 година. Германия напада Полша с тактиката Блицкриг – мълниеносна война. Само за седмици полската армия е разгромена. В отговор Великобритания и Франция обявяват война на Германия. Започва Втората световна война. През 1940 година немската армия завладява Дания и Норвегия. След това последователно атакува Белгия, Нидерландия и Франция. Париж пада. Европа е в шок. Великобритания остава сама срещу Хитлер. Започва битката за Британия. През лятото на 1940 година немските самолети бомбардират Лондон и други британски градове. Но британците, водени от премиера Уинстън Чърчил, устояват. Въпреки разрушенията и жертвите, Великобритания не се предава. Хитлер не успява да покори острова. Погледът му вече е насочен на изток, към Съветския съюз. Войната едва започва, а светът още не подозира колко ужасен ще бъде нейният развой. Втората световна война навлиза в най-мащабната си и кървава фаза. След бързите победи в Западна Европа, Хитлер планира следващия си удар. Този път срещу изток. Но вече и други велики сили ще се включат в конфликта. Време е да видим как войната променя посоката си. На 22 юни 1941 година Германия напада Съветския съюз. Това е операция Барбароса, най-голямото нахлуване в историята. Милиони немски войници преминават границата. В началото успехът изглежда бърз. Червената армия е изненадана. Германците настъпват дълбоко в територията на СССР. Но мащабите на Съветския съюз са огромни. И идва руската зима. При температури под минус 30 градуса немските войници са неподготвени. Настъплението спира пред вратите на Москва. СССР се мобилизира. Целият народ се включва в отбраната. Германската армия започва да губи предимството си. През същата 1941 година войната става глобална. На 7 декември Япония атакува американската военна база Пърл Харбър в Хавай. САЩ незабавно влизат във войната. Америка с огромни ресурси и индустрия се превръща в ключов съюзник. Следват решаващи битки. Най-важната е битката за Сталинград.
1942-1943 година. Германия се опитва да превземе стратегическия град Сталинград. Сражението е ожесточено и продължава месеци. В крайна сметка Червената армия обръща хода на битката. Цяла немска армия е обкръжена и капитулира. Това е повратният момент. От тук нататък Германия започва да отстъпва на източния фронт. Войната вече не е в полза на Хитлер. Съюзниците подготвят масирано настъпление и на запад. След Сталинград съюзниците започват да действат все по-уверено. На запад се готви голямо настъпление за освобождението на Европа. На 6 юни 1944 г. започва операция Овърлорд, известна още като Денят Д. Съюзническите войски дебаркират на бреговете на Нормандия във Франция. Това е най-голямото морско и въздушно настъпление в историята. Хиляди кораби, десетки хиляди войници. След ожесточени боеве, плажовете са овладени. Пътят към Париж е отворен. През следващите месеци съюзническите сили настъпват към Германия. Същевременно Червената армия преминава настъпателно от изток. През април 1945 г. Берлин е обкръжен. На 30 април Хитлер се самоубива в бункера си. На 8 май Германия капитулира. В Европа войната е приключила. Но на другия край на света войната продължава. Япония отказва да се предаде. През август 1945 г. САЩ пуска 2 атомни бомби над Хирошима и Нагасаки. Светът вижда ново, ужасяващо оръжие. На 2 септември 1945 г. Япония капитулира. Втората световна война е окончателно приключила. След 6 години на ужас, светът вече е друг. Но уроците от тази война остават и до днес.